Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 3475 нови случаи на заразени при направени повече от 9000 PCR теста. Това означава, че над 38% от направените проби през последното денонощие са положителни, според данните на единия информационен портал. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Пловдив, Бургас и Стара Загора. Излекуваните през последните 24 часа са 2435. В болница остават повече от 6600 пациенти, 493 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 153. А в Европа, след трудни дебати и бунт на консерваторите, Великобритания въведе нова система от карантинни мерки. Почти цяла Англия ще трябва от днес да затегне чувствително мерките си срещу вируса. Затварят магазините, които не продават стоки от първа необходимост и в градовете, където досега работеха. Противници на новото затягане на мерките в парламента са на мнение, че те ще бъдат пагубни за британската икономика. Очаква се Лондон да обяви известно разхлабване в дните около Коледа, а в Австрия от 6 декември започва поетапно облекчаване на мерките. Ще отворят врати училищата и университетите, както и магазините. Хората обаче ще трябва да носят маски на всички обществени места. Въпреки призивите на германския канцлер Меркел за затваряне на зимните курорти, това няма да се случи в Австрия. Страната е въвела строг режим на достъп за чужденци, което на практика означава, че курортите ще работят, но предимно за местните граждани. 5 са жертвите на инцидента в германския град Трир, където автомобил се вряза в пешеходци. Сред загиналите е и 9-месечно бебе, 14 души са ранени. В ранния следобед 51-годишен местен гражданин блъсна с висока скорост група пешеходци в центъра на града. Мъжът е задържан, разпитите продължават. Според германската полиция няма данни мотивите му да са терористични. Твърди се, че алкохолната проба на шофьора е положителна. По време на разпита мъжът се е разплакал и отказал да говори. В Трир се проведе бдение в памет на загиналите. Няма данни сред пострадалите да има български граждани. А в Съединените щати главният прокурор Уилям Бар заяви, че няма доказателства за измами по време на изборите, каквито са твърденията на щаба на Доналд Тръмп. Това е най-сериозното опровержение на думите на президента-републиканец, който близо месец след изборите отказва да признае поражението си. Тръмп заведе серия от съдебни дела в няколко щата, където оспорва резултатите. Нито едно от тях обаче не даде резултат в негова полза. Междувременно избраният за президент Джо Байден направи първата си публична изява, след като пострада и се наложи кръгът му да бъде гипсиран. Байден се е спънал, докато играел с кучето си, но се очаква да бъде напълно възстановен за инаугурацията си на 20 януари. Обратно у нас, протест на капитан Андреево заради забавената обработка на камиони и товари на границата между двете страни. Български и турски превозвачи недоволстват срещу продължаващото образуване на километрични опашки на пункта, въпреки проведената среща с ресорните министерства през октомври. По данни на бранша, времето за обработка на товарите на границата остава непроменено и камионите продължават да изчакват по 2-3 дни. Превозвачите настояват за отчитане на увеличения трафик през пункта, вземане на спешни мерки и ускорена обработка на товарните автомобили. По данни на Агенция пътна инфраструктура, пътищата в страната са предимно мокри, полусойните и планински райони частично заледени, обработени и проходими при зимни условия. Ако се движите по автомагистрала Тракия, имайте предвид, че от 8.30 до 17 часа днес движението в отсечката между 90-я и 106-я километър и в двете посоки ще се осъществява само в активната лента заради полагане на пътна маркировка. Карайте внимателно и по автомагистрала Струма. В участъка от 22 до 24 км в посока Кулата е въведено ограничение на скоростта заради компрометирана част от пътя.
Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Остана да разберем и какво ще бъде времето тези дни от Влади Ковачев. Добро утро! Добро утро! Мъгливо в сутрешните часове, и то не само на много места в Северна България ще бъде и днес така. Ще има и превалявания от сняг на места с тенденция към спиране, но все пак следват и подробностите.